Какво носите на този човек в живота ви му? Какво носите на този човек в живота му? В живота и? Какво той носи във вашия, той или тя носи във вашия живот? И какво носите един на друг? Какво носите? Какви уроци носите един на друг? Какво носите един на друг? Това са трите въпроса, които сега ще разгледаме. Нека да видим. Много неща носите един на друг, така. Добре, носите му близост, носите му едно усещане, че не се чувства самостатъчен, когато не се чувства цял, когато ви няма. Носите на този човек едно чувство за специална връзка, за нещо, което в същото време носи емоция, но носи и липса. Така се казва по тия карти. Една сила носите на този човек. Значи, докосвате в него едно място, където е свързано точно с една самота. С една самота се казва. Но осезаемо се вижда, че по-скоро светлината и топлината, които давате, не могат да ги намери на друго място. Помагате му да свали някакъв товар тук, да избегне да се чувства свободен, да, помагате му да свали някакъв товар, да се чувства свободен. Помагате на този човек чрез комуникация, чрез приказки, влияят му много за вашите думите ви много му влияят на този човек. Да, по-свободен да се чувства. Носите му едно напомняне за някакви мечти тук, за някакви неща, които преди е мислил за поглед в бъдещето, да гледа по-уверено в бъдещето, се казва. Нещо, което дори е бил забравил, може би, че за някаква надежда за бъдеще, се казва тук, така се загатва. Човек, който е инат, който е огнен, но вие го преобразявате просто този човек. Тук имаме едни представи, които за негови си представи за щастие има той с вас. Вие му ги идеализирате, вие един вид... Да, така се казва. На вас обратното, кой какво носи сега. Това беше вие какво носите. Сега той какво ви носи на вас. На вас той ви носи един избор, който не сте взели още. Не може още да вземете. Носи ви един неизбран път заедно. Носи ви едно нещо, което се опитвате тук да си почувствате, чувствата да ги потискате, извинявайте, прощавайте. Но в същото време една грижа, една стабилност, една подкрепа, едни трепети. Тук само да кажа, че не е нужно тук вие да анализирате и двамата анализирате едно добро утро, повече отколкото един учен анализира сложни теории. Направо сте и двамата КГБ-та от всякъде. Защо така бе, хора? Спрете се, тук не сме в детективски сериал. Не може така. Значи, всеки от вас не трябва да твърди също, че знае пътя тук, защото тук така няма да се случат нещата. Просто не се получават нещата, когато всеки от вас трябва да твърди, че знае пътя. Значи, посоката трябва да бъде една. Не да се надпреварвате или да си борба на характери. Тук, ако няма... Това е, което ми се загатва, но не е правилно. Не е правилно нещо. Тук има чувства между вас, които се казва така. Чувства, които все едно така срамежливо дете, като едно срамежливо дете, което стои зад пердето. Такива чувства много така детски чувства, много се чете, много чисти, но пък срамежливи един към друг много често. И тук има и смях, има и инат, има любов, има привързаност, има усещане на ментално ниво, също се вижда. Има и много от не знам защо, но пак си мисля за теб.
Това се казва по тия карти. Много, много красив разклад. За мен беше чест да говоря днес на тази тема и дано да ви резонира и да сте много щастливи. Ви пожелавам успех!